че вие сте втора политическа сила. Въпросът ми е, готови ли сте вие и ръководството на БСП да преосмислите позицията си на управление в страната и да се включите предвид призива, който прави лидерът на ДПС за промяна на формулата на страната? На властта, искам да кажа. Благодаря ви. Очевидно е, че избирателите потвърждават позицията си, че нашето място е в опозицията.